Руска агресия срещу Украина има, руска пропаганда има. Само че тази руска пропаганда е на американски платформи. Най-големите лъжи на тази пропаганда се разпространяват от американски платформи. И те не ги свалят. Защо това е така? Защото очевидно не желаят. И защото ви помагат в една лъжа. Именно лъжата, че десните били съюзници на Путин. Не, не е вярно. Истинските съюзници на Путин са в Брюксел. Тези, които унищожаваха европейската енергетика. Тези, които унищожаваха въглищните мини. Тези, които унищожаваха нашата независимост. Тези, които направиха Европейския съюз зависим от руските въглеводороди. И тези, които финансират руската икономика. Това са приятелите на Путин. Не ни десните, не ни националистите. Национализмът е единствената съпротива, истинска, изворна на болшевизма, комунизма и на Кремъл. Както ние се продигавахме с оръжие в ръка след 45-та година в Източна Европа, а вие ни изоставихте и предадахте в Ялта, така и днес продължавате да бъдете истинските съюзници на Путин. Помислете за това.